нуждая се, повече от теб, нуждая се. И думите ми стигне си повече от всякога преди, нуждая се, нуждая се.
strong. I can face tomorrow. О, Интересен микрофон. ето си микрофон. И после стой близо до тях да можеш да ги фане микрофон. На това или на това? На това. Tell me when to stop. Да. Започвам. А в първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, като носеха аромати, които бяха приготвили. И намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господ Исус. А докато бяха в недоумение за това, ето, пред тях застанаха двама мъже с ослепително облекло. И обзети от страх, те наведоха лица към земята, а мъжете им казаха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея. Когато казваше, че човечният син трябва да бъде предаден в ръцете на грешен човек и да бъде разпънат и на третия ден да възкръсне. Изпомняха си другите им. И когато се върнаха в гроба, те казаха всичко да стана и на друг. These women were Mary Magdalene, Joanna, Mary the mother of James, and some other women. The woman told the disciples everything that had happened at the tomb, but they did not believe the woman. It sounded like nonsense, but Peter got up and ran to the tomb. He looked in, but he only saw the cloth that Jesus' body had been wrapped in. Peter went away to be alone, wondering what had happened. И те разговаряха помежду си за всичко това, което беше станало. И докато разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях, но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. И той им каза: какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя? И те се спряха натъжени. И един от тях, на име Клеопа, му отговори: нима само ти ли си пришелец в Иерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни? И ги попита: кое? А те му отговориха: станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело и слово пред Бога и пред целия народ. И как и нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. А ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израил. И освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това. При това и някои от жените измежду нас ни смаяха.
Смаяха, като отишли рано сутринта на гроба и не намерили тялото му, дойдоха и казаха, че видели видения на ангели, които казали, че той е бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, а него не видели. И той им каза: О, неразумни и мъмни по сърце, да вярвате във всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в своята слава? И като почна от Мойсей и от всички пророци, им тълкуваше писаното за него във всичките писания. Приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше, като че отива по-надалеч. Но те го задържаха и казаха: Остани с нас, защото е при вечер и денят вече е превалил. И той влезе да остане с тях. И когато седна с тях на трапезата, взе хляба и благослови, разчупи и им го подаде. И очите им се отвориха и го познаха, а той стана невидим за тях. И рекоха помежду си: не говорете ли от сърцето, където ни... Познаха. И го познаха... Чакай, къде беше? И той стана невидим. И той стана невидим от тях и те рекоха помежду си. Не гореше ли в нас сърцето, когато ни говореше по пътя, тълкувайки писанията? И в същия час станаха и се върнаха в Иерусалим, където намериха събрани 11 и тези, които бяха с тях, които казаха: Господ наистина възкръсна и се явил на Симон. И те пак разказаха станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. И когато говоряха за това, сам Исус застана посред тях и им каза: мир вам. They were fearful and terrified. They thought they were seeing a ghost. But Jesus said, Why are you troubled? Why do you doubt the things you see? Look at my hands and feet. It is I myself. Touch me. You can see that I have a living body. A ghost does not have a body like this. After Jesus said this, he showed them his hands and feet. И му дадоха парче печена риба и меден сок, и взе и яде пред тях. И Исус им каза: Тези са думите, които ви говорих, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, което е писано за мене в Мойсеевия закон, в пророците и в псалмите. Тогава им отвори ума, за да разберат писанията. И им каза: Така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и че трябва да се проповядва в Негово име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Иерусалим. Вие сте свидетели за това. И ето, аз изпращам върху вас обещанието на моя Отец. Вие стойте в града Иерусалим, докато се облечете със сила отгоре. И ги заведе до едно място, дето се казва Витания, и вдигна ръцете си да ги благослови. И като ги благослови, отиде си до тук и се възсея в небето. They worshipped him and went back to the city very happy. They stayed in the temple and praising God all the time.
Благодарим на Бога за децата. Благословени да са. Свидетелства или... Има ли? Добре. Има ли свидетелства? Някой иска ли да благодари на Бога за нещо? Трябва да има благодарности. Най-малкото да благодарим на Господа за възкресението. Това кабел не знам къде го ставя. Иска ли някой да благодари на Бога за нещо или да сподели слово, откровение, съновидение? Знаете, всеки път питаме, ако няма никой, брат Петър да заповяда да сподели слово. Като на търг. Първи път, да. Винаги съм щастлива, когато съм тук между вас. И това, което исках да благодаря на Господа, ние с сестрите подехме един сложен разговор за смъртта, точно преди да започнем службата. И всъщност, разсъждавайки за това, ние стигнахме до извода, всъщност, животът е много красив. И това, което Господ ни подари, вечния живот, всъщност е Неговата слава, Неговия живот за винаги. И действително, човек да осъзнае, че е жив, е истинско откровение. Да осъзнаеш, че си жив, да си благодарен, че си жив и да знаеш, че си спасен и да знаеш, че живота ти отива в една истинска, блажена вечност, която никога няма да погрозне, никога няма да оскъдне, никога няма да стане дрипа. А ние ще бъдем облечени в една истинска слава, в една истинска праведност, за която копнеем. И сега, когато пеехме тази песен, че Господ ни е избавил и покрил срама, наистина всеки от нас има в живота си моменти, когато изпитва срам от греховете си, от неправдите си, от ситуации, в които е изпадал и които не е можело да поправи. И колкото и да е тежко, понякога наистина не можем да поправим злените, които сме извършили. А Той ни понесе всяка една злина, която сме помислили. Той пое всяка злина, която сме помислили, всяка болка, която сме изпитали, всеки срам, който сме изпитали, за да ги покрие с кръвта си и да ни направи свободни и способни да продължим живота си в Неговия живот. Не просто да вегетираме, не просто да съществуваме, а да живеем. Нещо, което ми прави впечатление. Днес модерният свят предлага много решения, много идеи за един мирен, спокоен живот, пълен с релакс. Обаче не е това мира, който Господ даде. Мира, който Господ даде, свободата, човек. Господ даде свобода. Господ даде свободата да живеем праведно. И това, което исках да споделя с църквата е, че всеки един има откровение в живота си. По един или друг начин е получил откровение за живота и за своето ходене в Господа и за това, че греховете му са простени и е праведен. Никой не може да замести правдата, която само Бог може да вложи в сърцето. И никой не може да те даде увереност за твоето спасение, само Той единствен. И искам да ви кажа, Божията праведност не е като фереджето, да ти покрие само главата и да ти покаже очите. Божията праведност не е да те покрие само до петите и отдолу да се виждат надписите на кой номер жена си и на кого принадлежиш. Божията праведност не е като будизма да ти даде фалшивия мир без спасение. Божията праведност те покрива от главата до петите. Това е един вуал на праведност, която Бог облича на всеки, който е спасен. Ние сме покрити, ние сме потопени в Неговата праведност. Искам да ви кажа, бъдете така здрави,
както Словото казва, здравейте, но в този смисъл оздравявайте в Господа. Усъвършенствайте се във вярата му, защото този живот, който ни е дал, наистина е най-красивият дар, който можем да получим на тая земя. Ние сме щастливи, че сме родени, че сме избрани да живеем, за да можем да го познаем и да бъдем във вечността с Него. Това е, което исках да споделя като едно размишление, с което да благодаря на Господа, че съм между вас и мога да споделя тези думи. Това е. Амин. Слава на Господа! Слава на Господа за жертвата на кръста! Какво се случи на Голгота? Значи, аз щях да дам, няма микрофон, който да е без кабел, иначе щях да закарам микрофон до там. Просто микрофоните, които са свързани с кабел. И дадах само този, който е свързан с записа. Съжалявам за което. Кабел е навързан. Така. Да. За да не страдаме ние, за да бъдем спасени, за да имаме вечен живот. Благодаря на Господ, че ни е дал живота и благодаря на Господ за всичко, което имам. А кое е по-скъпо от всичкото, което имаме? С това, което ни е благословил, с семействата ни, с децата ни. И още веднъж казвам, благодаря всички да бъдат благословени в Неговото име. Амин. Амин. Да благодарим на Господа за Неговата кръв. И сестрите да ни говорят за смъртта, да говорят за живота, защото в Исус преминахме от смърт в живот и няма да видим смърт. Значи тялото дори да умре, ние няма да умрем. Трябва да го вярваме на това нещо. Вярваме ли го? Да, и забравих, че държа микрофон. И какво казва апостол Петър? Че скоро ще напуска телесната си хижа. Значи ето той има разбиране, че тялото му е просто къщичката, в която обитава той докато е на земята. Така че нашите тела не сме ние, нашите тела са къщичките, в които са ни необходими, за да бъдем тук на земята. И когато дойде един ден къщичката ти да заспи и да не се събуди повече, ти няма да заспиш. Просто няма да си в къщичката. Продължава живота. Така че моля Господ да даде на всички нас, включително и на мен, пълно откровение за това нещо, което го казвам, за да го вярваме в пълнота и да нямаме страх от смъртта, да не треперим за животите си, когато има нещо, да нямаме притеснение и страхове. Така. Моля? Амин, амин, да. Така че да благодарим на Господа. Сестрайте нещо да кажем. Амин. Добре. Други свидетелства има ли? Скъпи братя и сестри. Брат Петър да заповяда. Днеска малко е по-шумно, с децата сме, ама и друг път сме били с децата, но все пак родителите така от време на време да им обръщат внимание, за да не се наранят, като така се поразпалят да играят. Когато днеска сме събрани и тези дни слушаме, дай Боже да слушаме, защото има много неща, които не разсейват, и може би за бъдеще ще говорим някои неща, свързани с белега на звяра, но сега няма да се пускаме в това. Ще говорим за онова, което Словото Божие
ни говори, че преди 2000 години е станало и днеска по света се говори в не едно, не две места, в десетки държави се проповядва и се говори. Разбира се, има различни календари, ние сме говорили за това. Има хора, които следващата седмица ще преживяват и ние отново ще преживяваме, защото за нас не е само един път в годината да преживеем смъртта на Господа, страданията на Господа, възкресението на Господа и всички тези неща, които Исус е писал. Защото духовният човек, той се движи с духа във всичко това. И много често предполагам, че е имало моменти, когато Святия Дух ви е докосвал и пред вашите очи е изплувала жертвата на нашия Господ Исус Христос. И ние почваме да плачем и това не е свързано с определен момент, защото в тази жертва ние виждаме Божията милост, Божия план за изкупление, който Той даде за нас. И днеска е чудесно, че това не е само за онези, които бяха наречени Аврамови чеда по плът. Днеска една голяма част от юдеите, да ни кажа едно 98%, сигурно няма да сбъркам, те мислят, че всичко това, което е писано в Библията, обещанията за надеждата е единствено за тях. Но когато Исус Христос, Господ, беше тук на земята, в Евангелието на Лука, в тези по-малко от 24 часа, или ако кажем последния ден от четвъртък до петък, Той изрече нещо, което е уникално и включва и нас. В Евангелието от Лука, когато Той беше с учениците, там се казва, че взе хляба в 19 стих и като благодари, разчупи и даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоминание. Така взе чашата след вечеря и рече: тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. Искам да обърна вниманието ви на това изявление на нашия Господ Исус Христос. Това е новия завет. Тази чаша е новия завет в моята кръв. Учениците не разбираха. В този момент учениците не разбираха какъв е този нов завет и каква беше тази чаша. Тази чаша, която нашия Господ Исус Христос ще да изпие. Как ние разбираме, че тези думи се отнасят и за нас, а не само за юдеите? Апостолите, които бяха тук, мислеха, че това е единствено и само за тях. Те все още не осъзнаваха идеята, че те ще бъдат призвани, някои от тях да отидат и пред другите народи. Даже когато Исус беше с тях, когато идваха чужденци, като онази жена, която беше сирийка и дъщеря й се мъчеше, той казва: не е право да дадем хляба на кученцата. Използва умалителното онова, което изявление юдеите използваха за останалите народи, че са кучета. Това е разбирането и днеска на една голяма част в Израел за останалите хора. Че останалите хора, те не са като те, избрания Божия народ. Исус използва това умалително към тази жена, кученцата. Но вярата на тази жена отключи Божията милост към нея и показа, че Божията милост, тя се отключва чрез вяра за всеки един. Когато Исус каза: тази чаша е новия завет, ние намираме тези думи след това открити в 1 Коринтияни чрез апостол Павел, почти дословно цитирани. И това бяха адресирани думи. Апостол Павел ги говореше към една църква, в която имаше
Даже когато беше голяма част от тях преминали към вярата в Исус, много езически практики. Даже имаше грехове, като блудство и идолопоклонство. Но апостол Павел каза, че тази чаша, тя е за тях. И ние благодарим на Бога, че когато Исус Христос след момента на възкресението застана на Елионския хълм и преди това той учеше ученици 40 дена и казваше, и особено с момента, когато се възнасяше в Матей и в Марко е отбелязано, какво каза? Какво каза? Стойте в Израел, в Иерусалим и говорете само на юдеите, защото спасението е за юдеите. Не. Той каза, идете по целия свят и до всички народи. Това включваше и нас, българите. Днеска много хора обвиняват и казват, когато някой не е съгласен с Израел, вие сте антисемити. Всъщност, откъде идва тази дума? Ако трябва да я произнесем правилно, тя е Сим или Шем, му казват повече на израелски, на еврейски. Всъщност това беше един от синовете на Ной, от който дойде по-нататък Евер, който беше един от праотците на Аврам. И след това Аврам се нарече баща, княз. Бог го преименува от Аврам на Авраам. И всъщност първи той се нарече, че го нарекаха евреен. Какво означаваше евреен? Имаше две значения. Едното, че е свързано с неговия праотец Евер, но повече, което беше свързано с този халдеец, защото Аврам беше халдеец, той живееше в Ур халдейски, който получи откровение, и евреен означаваше, че той беше преминал отвъд реката Ефрат, но той беше преминал и отвъд своята вяра и разбирането на Халдея, изоставяйки боговете на Халдея, за да отиде да приеме Божиите обещания. И апостол Павел много добре развива тази идея, когато той казва в Римляни, че ние днеска сме чеда на Авраама чрез вяра. Чрез вяра. Когато Исус Христос вървеше по тази земя, основно той се сблъска с религиозния фанатизъм в лицето на фарисеи, садюкеи, книжници, иродияни, които управляваха. Сблъсквайки се с всичко това, това доведе до онзи момент, пред който той се изправи в Лука, е описано, тези последни 24 часа, той премина през една трапеза, която беше събран, за която той казва, че там имаше един, който е предател за Юда, който по-рано в Лука и на други места се казва Сатана влезе в него, особено се набляга, когато той даде залъкът. Но в Лука ни казва, че още в 3 стих казва Сатана влезе в Юда, който беше от числото на 12-те. Тоест, онези, които даже бяха с него, не можеха да видят кой е този, който беше с тях. Ние го разбираме от целия разказ в 22 глава, малко след това се казва, че в 24 стих, малко преди това в 22 стих, Исус казва, че между тях е 21, ето ръката на онзи, който ме предава е с мен на трапезата. И изведнъж учениците в следващия стих се казва, че почнаха да се обръщат един към друг и да се питат, Васко е предател, Радо е предателя. Петър може би викаше, или, нали, аз съм в ролята на Петър. Представете си случката малко да ви събуда, да ви изкарам от унеса. Йоан се обръщаше или някой се обръщаше към друг и всеки поглеждаше другия и казваше, може би е той. Защото казваше, аз не съм такъв.
Даже тук има едно изявление на Петър, който казваше всички да отидат. Аз няма да се отрека в стиховете след това от 30 стих надолу, 32, 33 особено, когато той се обръща и казва специално към Петър: Симоне, Симоне, Сатана ви изисква всички, за да ви пресее. Сатана не изискваше само Юда. Той изискваше всички, но Юда се подари заради сребролюбието. И Библията ни казва, че Петър, той се почувства след 3 години с Христос, след когато в Евангелието се казва, че когато Исус го срещна и му каза, когато беше на лодката си: следвай ме, той каза: аз съм грешен. В началото той се чувстваше грешен и недостоен. Мисля, че в 5 глава на Лука беше това, или едно от Евангелията, 5 глава, не се сещам. Както да е. Знаете го. Би трябвало и без глави да знаете за какво да говоря. Той каза: аз съм грешен човек, отиди си от мене. Исус каза: отлети ли лодката? И той почна да говори от неговата лодка. В тези 3 години Петър придоби божествено откровение, когато другите умовете им бяха затворени. И Исус ги питаше в Матей 16, според вас глава: кой съм аз? И Петър изведнъж каза: ти си Христос. Едни казваха едно, други друго, но той каза: ти си Христос. Той беше придобил самочувствие, защото беше взет и на планината на преображението с Йоан и Яков. Може би защото беше и възрастен. И беше придобил самочувствие, и когато Исус казва: аз се молех за теб, той беше изумен. И вижте какво казва. За да се обърнеш, да утвърдиш брата си, Петър му рече: Господи, готов съм да отида с тебе и в тъмница, и на смърт. Каква самоувереност! След 3 години, онзи Петър, който казваше: недостоен съм, грешен съм, каква самоувереност беше придобил. Но само Петър ли беше придобил тази самоувереност? В тази вечеря ние виждаме, че в 24 стих, малко преди изявлението на Петър, учениците бяха придобили самоувереност, понеже не разбираха писанията, умът им все още беше затворен. Казва, че между тях стана още преперня помежду им. Кой се счита за тях по-голям? А той им каза: царете на народите господаруват над тях, които ги владеят, се наричат благодетели, но вие не дейте така. По-големият е между вас, нека стане по-малкият, и който началства като онзи, който слугува. Защото кой е по-голям? Онзи, който не седи на трапезата, или онзи, който слугува? И продължава Исус. И той им казва, че и той така направи между тях, и в едно от Евангелията се казва, че той припаса престилка, стана и им изми нозете. Какво означаваха тези думи, че те 24 стих, с които започва, че почнали се да се препират, т.е. да се карат? Къвга е станало? Може да си представите? Аз идвам и казвам: брат Радо, аз съм по-голям от тебе. Аз съм по-голям. Преперение е станало. Брат Васко, аз съм по-голям от тебе. Днеска с тях давам пример. Те са ми на сърце. Виждате ли? Аз съм по-голям. Защо? Защото в умът им беше, че този, който влезе преди няколко дена в Иерусалим, на който му разстилаха калим от дреха и палмови клони, който влезе на ослето и всички викаха: Осанна! Слава на Давидовия син! Те казаха и казваха: царят, благословен, който иде в Господното име. Те вече се виждаха като министри. Те вече се виждаха като управители на различните области, на частите на различните области. Сам Исус беше им казал, че те ще съдат 12 племена. Те се виждаха вече съдии, управници. И затова те казаха: аз съм по-голям. Всеки един от тях мислеше.
Никой не искаше да бъде по-малък. Никой не искаше да бъде по-малък. Тази картина може ли да си я представим сега? В ума ни идва какви са били тези наши апостоли, които им се възхищаваме. Те са били като нас, плъцки, или някой може да каже, по-зле са били от мене, аз съм по-добре сега. Защо те мислеха така? Ами защото те виждаха царството само на земята. Исус им говореше 3 години за Божието царство. Но те виждаха единствено управлението тук и само на земята. Те виждаха, ето Исус идва. Той е, който взема 2 риби или 2 хлябчета и 5 рибки или 2. Няма значение за него. Взема от едно детенце и прави кошове да се напълнат с хляб. О, той е, който може да дава изобилието. Той е, който може да отваря очи на слепи. Той е, който може да възкресява. Той е, който застава на вълните и ходи. Той е, който казва на бурята, утихни и млъкни. И те казваха, за него има ли нещо невъзможно да бъде като Елисей, който беше изправен там на един хълм, се описва историята, с слугата си. И казва, отвори му очите да видят слугата, който се съмняваше и трепереше. Изведнъж той вижда ангелско множество. И след това, знаете, войската, която казваше, над 100 000 беше ослепена. Беше ослепена. И ако един пророк може да го направи, Месия не може да го направи. Римските легиони да ослепеят войниците. Или да паднат мъртви, както се казва, че имаше ангели, които слизаха. Те бяха там на планината на преображението и чуха гласа. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Те видяха Исус, който се трансформира от човешко естество в ангелско естество, стана със светлинно същество. Славно същество. Те си казваха, вероятно, ето този всичко това може да направи. Те бяха говорили, коментирали това и те виждаха този Исус. И Библията ни казва, че даже когато и Господ възкръсна, когато Той се възнасяше от Елеонския хълм и те му казаха, Господи! Когато Той им казваше, че ще се възнесе след 40 дена, последното нещо те казаха, чакай да те попитаме. Малко сега така добавям от себе си. Чакай да те попитаме. Какво казаха? Сега ли ще дойде царството ти? Сега Словото го е записал малко стерилно, но вероятно точно някой точно това е казал. Дай да питаме, сега ли идва царството? Защо? Защото в тях беше още това мисленето. Още това мислене беше. Тук и сега на земята всичко. Брат Радо говореше за къщичката, която живеем, или палатка, както се нарича скиния, апостол Петър се използва, в която живеем. И тя е временно. И те бяха фокусирани върху всичко това. Нашия Господ Исус Христос каза, не е за вас да знаете времена и години. Това беше неговия отговор. А пък ангелите казаха, че когато дойде, отново ще го видите тук. Отново да се върне на този хълм. И всички те мислеха, че това ще е много скоро. 2000 години обаче това не става. Защо? Защото имаме един много милостив, жалостив Бог, който сключи завет не само с Израел, но и с всички народи, в които сме и ние. С всички народи. Ние също сме древен народ. Не казвам, че всеки няма връзка с Адам. Но говоря за нещо, което е станало в човешката история и е направило една група хора да станат народи. Авраам, когато премина от вавилонец, той стана от жител на Ур-халдейци, стана Божия избранник, от който Бог направи народ. Пред него е имало други хора. И от него започна ново време. Когато Израел излезе от Египет, те станаха народът Божий. Нещо стана в този момент със славата, с чудесата. Аз не знам каква е историята, примерно, на българите, но когато
нещо е станало, българите са отбелязали в един календар, който е от над 7000 години. Някой сега може да каже, но библейската история е много по-малко, ни говори, ние не знаем как е, но най-точният календар на земята, в който има много неща, които са писани, има от няколко хилядолетия неща, които са писани за ханове и царе. Има нещо, което става в човешката история в един момент, определена група да станат народ. Или да не изчезнат, или да изчезнат. Ние в България сме държавата, която над 1300 години е със същото име и не се е променяла. Ние носим също според онова, което е във Ватикана, там, че произлизаме от, мисля, че син беше или Афет, един от тяхните синове, точно сега няма да се спирам, но има такива ръкописи, които се знае. И много хора казват, ето вие сте древен народ. Защо? Защото нещо е станало в човешката история. Има като китайци, които се гордеят, че те имат също древна нация. Персийците и Иран, които сега става войната, те се гордеят, че са древен народ. Когато отидете в Сирия, Дамаск казва, това е град на 5000 години. Един от най-древните градове. В Ирак, когато се отиде, казват иракчаните, ето тук е Вавилон. Това е първите от градовете. И те се гордеят с нещо, което ги е направило нация. И там е станало нещо. И много народи са така, но има и народи, които са изчезнали. Народи, които са се претопили. Библията казва, че Господ, когато беше тук, Той казва, аз ще извикам от различни места и ще направя, имам овце от различни кошари. И Той каза, ще направи един народ. Един народ чрез вяра. Вяра чрез онзи, в който апостол Павел казва, премина Авраам, за пример даде. Вяра в Неговото име. И колко е тъжно днес, че след 2000 години, както тогава онези, които разпнаха Исус, фарисеи и садукеи, но и народа, който беше пред Пилат, тук ни се описва в следващите глави в Лука една драматична история. Представете си Пасха в четвъртък, или на четвъртия ден, защото според евдерейския календар няма, се казва първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми ден, в който Бог се почина. И представете си, вечерта учениците отиват, имат тази Пасха, за която говорихме. След това излиза към полунощ Исус на Елеонския хълм, се казва да се моли. Има в различните евангелия пояснения, се казва Исус се отдалечава, не ги хвърля камък, да се моли сам. И остава трима от най-приближени да се молят, другите по-назад. Връща се 3 пъти, се споменава в Евангелията и те спът. В Лука единствено се казва, че когато той се молеше, в 43 стих на 22 глава, и ви му се ангел от небето и го подкрепеше. И като изпитваше мъка и се молеше усърдно, и потта му стана на големи капки кръв, които капеха на земята. Това го отбелязва и евангелист Йоан за тези капки кръв. Но единствено само в Лука се споменава за ангел. Аз се зададах въпроса на себе си, добре ли учениците спът? Кой е казал на Лука, че ангел е слезнал? Какво е било? Той се връща 3 пъти спът. Библията ни казва тук, че когато се връща 3-тия път, станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Вероятно, може би е станало нещо, което Исус е казал или е споделил, че ангел е дошъл и го е укрепил. Може би той е искал да ги насърчи. И те са запомняли. Лука е стигнало до него това. И той го е записал. Единствено само той го записва. Но Исус се бореше. И казва се, че дойде Юда, знаете историята, преразказвам набързо, с целувка го предаде. Петър отново бърз отряза ухото на слугата. Исус го сложи на мястото. И представете си, за няколко часа от полунощ той отива в
като го хващат и го закарват в къщата на просвещеника. Там те с огън има слуги и слугини. Петър 3 пъти се отрича според както Исус е казал. Те му се подиграват. Той преживява всичко това, нашия Господ. Казва се в 63 стих, ругаеха го, биеха го, удряха го по лицето и питаха, казвайки, познай кой те ударя. Това са войниците на храма. След това се зазорява. Продължава историята на разсъмване 66 стих, вече идват и старейшините, главни свещеници, книжниците, отиват в Синедриона. Това са над 70 души там събрани. И отново го питат. И след като го питат, отново го обвиняват, защото Исус каза, когато го обвиняват, че дали е Божий син, той каза на всички, че вие право казвате. И те казаха, нямаме друга нужда от свидетелство. И след това го пращат при Пилат, защото те според закона не може, който е бил тогава, да умъртвяват. Римския, който е владеял. Преди той са убивали с камъни. Знаете и за блудницата как искаха да дават съд, но и не можеха Исус да го убият. Пращат го при Пилат. Отново там се казва, че Пилат го пита, подиграват му се войниците, отново има гавра с него, царя на царете. И изведнъж Пилат разбира, че Ирод Агрипа, който е син на Ирод Велики, има няколко иродовци, но Ирод Велики е който строи храма, който строи Цезария, строи много неща, но той е един от много странни царе, няма да се впускаме. Той има двама от синовете му, които са изказани в Библията. Един е Ирод Агрипа, Ирод Антипа, има и брат Ирод Агрипа Филип. Всъщност 4 поне, до сега ги изброихме. Значи Ирод Агрипа в момента, който отива, той е който обезглави Йоан. Защо? Защото беше взел жената на брат си Ирод Филип, който се казва. И те владееха различни области. И Библията ни казва в следващия момент, той отново отиде и прояви интереса, който прояви към Йоан. И искаше да слуша Исус. Той беше слушал за Исус и изведнъж се вдъхнови да слуша за Исус. И каза, ето, както Йоан му беше приятно да слуша. Представяш се да слуша Исус. Обаче разговорът с Исус беше много кратък. И казва неговите войници и самия ден в този момент, Ирод, в 11 стих се казва на 23 глава, Ирод със своите войници, презирайки го след като се подигра, облече го в великолепна дреха и прати го обратно на Пилат. А само няколко стиха преди това, в 8 стих се казва, Ирод като видя Исус, много се зарадва, защото отдавна желаеш да го види. Колко често в света точно е така хората приемат Евангелието, Божиите чудеса. Радват се и в един момент, когато не е според тяхното виждане, веднага намразват хора, църкви, почват да говорят срещу служители. Ето това е духът, който владееш в тези хора. И Библията ни казва, даже, че това ги е сближило, защото те са враждували с Пилат. Колко често точно това, когато срещу праведни и злите се обединяват. И Библията ни казва, че след това отново Исус се връща. Има на седалище на Пилат. Може да си представите, до сутринта го бият, сутринта отива отново, почват там при Ирод Велики да му се подиграват, да го удрят, да го заплюват дрехи, връща се при Пилат, оттам почва бичуване, след като народа казва, махни го, разни го. Може да си представите за няколко часа какво се е случвало с нашия Господ. И има всичко това, което става, той отива към кръста. Отива към кръста. Мястото, откъдето Пилат е съдил, до кръста по Вия Делароза, тази, където сега се извършват и вървението се около 600 метра. Това е едно много малко разстояние. Един човек ще го измине, който е здрав,
километър се изминава от човек нормално за около 5 до 7 минути в така бързо ходене, 1000 метра. Исус беше целият разоран гърба му. Даже не може да носи този кръст. И там хванаха Симеон Киренееца да носи. Знаете цялата история. Искам така да ви оживее картината, всичко това, което Исус направи за всички нас. И как учениците мислеха, и как хората. И този, който страдаше, изведнъж се обърна и каза към жените в това точно Евангелие: да не плачат за него дъщери Иерусалимски, но плачете за вас, за чедата си. Той се обърна и пророкува отново. Защото ще дойдат, казват, дни, когато ще кажат те на хълмовете: пътнете върху нас на планините и ни покрийте. Защото всичко ще изгори. И някой си казва, може би, но това не бяха ли жени, които плачеха за Исус? Защо Исус се обърна и каза, че тяхните деца, точно на тези, които му се страдават, че трябва да страдат? Той каза да се молят, да се плачат. Защо? Защото всичко това, което беше там, ще да се разруши. Но онези, които бяха негови и щяха да станат последствия негови, той даде насока още преди това. И когато всичко това видите да става, Иерусалим да е заобиколен, той им пророкува това, което след 40 години приблизително ще да стане. Бягайте по планините, бягайте от тук. А всички, които не вярваха в Исус, те се стичаха и това доведе те да станат именно това, което Исус казваше: със суровото дърво ще стане защото ако правя това със суровото дърво, какво ще стане със сухото? В следващите стихове каза. Идваше това осъждение. Има нещо, което нашия Господ Исус Христос направи на кръста. 7 неща аз съм извадил тук. 7 изречения, които те днеска са много силни за нас. Не знам дали може да ги квалифицираме като 7 изречения. Разказах ви общо взето историята и ако някой, който е бит, който така се отнасяли към него, колкото да е добър, той не може да остане безучастен към тези свои мъчители. Все нещо ще дойде в него. Но Исус на кръста изрече 7 изречения, в някои, които са думи, или това са последните думи на Исус, и те са много важни. И аз искам да ви кажа откъде са и да разсъждавате върху тях. Отново, когато Исус беше там, в Лука 23 глава 34 стих, той казва: Отче, прости им, защото не знаят, що правят. Това беше първото нещо, след като го прободаха, след всичките бичувания, след всичкото това, което го отхвърляха, той се изправи и каза тези знаменателни думи. Той каза: ето, аз прощавам. Отче, прости и ти. Това са думи, върху които само тях може да разсъждаваме, но няма да говорим. Това беше първото изречение. Второто изречение беше към един, който всички го считаха за недостоен. И закона го наказа, и той самия каза, че ние справедливо сме наказани. Знаете, двамата разбойници. Исус се обърна, след като изслуша разговора между тях, и каза второто изречение към тези. Към този, който казваше: ние справедливо сме наказани. В Лука 23:43 каза: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Това беше второто изречение. Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Това показваше онова, което Исус можеше да прави със всеки, който се кае. И онзи, който за него нямаше никаква надежда. Но този, къде беше чул, къде беше учил, се обърна и каза: спомни си за мен. Той имаше разбиране за живота
над смъртта. А другия, той хулеше и нямаше това разбиране. Ние днеска сме точно като този разбойник. Носим в себе си грешно естество от Адам, нашите беззакония и грехове. Но вие сте привилегировани, за разлика от много хора, към които днеска и вие самите се опитвате да им кажете за този Исус, те се обръщат и с презрение ви поглеждат. Но вие сте били тези и аз. Когато някой се е обърнал към нас и ни е казал за този Исус, нашият дух е откликнал и е казал тези думи: спомни се за мене. Спомни се за мене. Третото изречение, което Исус направи като добър син, обърна се, казва в Йоанна Евангелието 19 глава 26 стих до 27, и се обърна и каза: жено, ето синът ти, сине, ето майка ти, на Йоан за майка му. Той се погрижи за своята майка. Той отиваше там, но той се погрижи. Знаете ли какво е, когато човек отмира? Аз лично, когато преживях 92 година това, 93-та, края 92-та, 93-та, усещането е, че всичко отива много назад. Аз очаквах да ми се роди първия син, имах съпруга млада и сега не е, че е възрастна. Тогава беше на 19-20 години, може да се представите, 92-та, да, 20 годишна. Вероятно, като млад човек някакви планове, но когато човек се е доближил до смъртта, аз нямах разбиране да умирам. Но въпреки всичко, някакси всичко изчезна, избледня. Този живот избледнява. И се доближаваш до Бога. И разбира се, имаше много неща, няма да се впускам. Но Исус, когато беше на кръста, Той не забрави нито онези, които го разпъваха, не забрави нито майка си и каза: грижи се за нея. Това е нашия Господ. Той имаше сърце, което до последния момент проявяваше грижа. И виждаше в бъдещето и знаеше. Някой ще каже: ма той е Господ и знае. Да, Библията казва, че Той знаеше. Само не знаеше часа за Неговото второ идване, докато беше в плът тук на земята. Но въпреки всичко, Той беше и в човешко естество и можеше да остави всичко, да не го интересува. Знаете ли, хората, които не вярват в Бога, умират в един много голям егоизъм. Ако могат, те ще вземат сърцето на някой, за да сложат сърцето, даже ще го убият, ако имат пари. Ако имат нужда от бъбреци, ще вземат бъбреците на човека и ще го сложат. Хиляди, стотици хора днес къде си губят сърцата. В Украйна, в Китай има стотици хиляди, които ги вкарват в затвора. Там практикуват едно древно изкуство, такова, може би сте виждали, играят по улиците като гимнастика. Фунджули беше, не си спомням, и от тях стотици хиляди стават донори. Стотици хиляди днеска си губят я някакъв орган, бъбрек, събуждат се или нещо, защото някой, който се е хванал така за живота и иска, той плаща. Съзнателно или несъзнателно. Исус даде живота си. Четвърто изречение, което Той каза, беше също много знаменателно. В него също много може да се говори. В Матей 27, 47, 46 и в Марка 15, 34. Елой, Елой, лама савахтани на арамейски. Или те някои помисляха, че вика Илия да му помогне, но всъщност превод значеше: Боже мой, защо си ме оставил? Какво означаваше това? В един момент Библията казва, че 3 часа имаше тъмнина. Той беше като отделен. Поради нашите грехове, поради нашите беззакония, Исаия го описва в 53 глава. Това, което се изпълни, цитираше.
Исус каза тези думи, защото Той се чувстваше отделен от това, което беше дошло върху Него. Твоя, моя грях на всички онези, които тези 2000 години и за напред. И онези, за които Той умря преди това, които щяха да гледат напред, ние гледаме назад към кръста, те гледаха напред към кръста. В Евреи ни казва 11 глава, че те гледаха с вяра напред. Той каза, защо си ме оставя? Пето изречение, което той каза, беше една човешка нужда. Жаден съм. Жаден съм. Това го каза в Йоан 19:28. Жаден съм. И те веднага отидаха и натопиха, знаете, оцет с лъчка. Това даваха на онези, които бяха на кръста, за да утолят жаждата и за да може да издържат още на кръста, да поддържат живота, за да се мъчат. Исус само прояви човешкото си естество, за да покаже, че Той беше човек, както с онези, които бяха разпъвани, и отхвърли да вземе, да облегчи своето страдание. Той искаше да изпие чашата и каза в Йоанна, когато се молеше първосвещениската, ако може тази чаша да ме отмине. Но той я изпи до дъно, не отмини нищо. Той направи едно съвършено изкупление и спасение. Стана съвършената жертва. Съвършената жертва, която казва, говори по-добри неща от Авеловата. Авеловата говореше за отмъщение. Исусовата кръв, в Евреи някой път ще говори, може следващия път да говорим, преди го спомня, беше занесена в небето и викаше за милост съвършено. Той взе своята кръв и казва, мина през своето тяло живия път, раздра се завеста на храма, която символизираше неговото тяло. Едно от нещата, отделението от Бога. Той взе тяло и чрез това тяло, той преминавайки, занесе тази кръв горе. Йоан видя едно агне, което беше заклано и стоеше пред престола и молеше за милост. В на Откровението на Йоанна 5 глава се казва. Много може да се говори, но да видим и последните две изречения, защото те са много важни. Исус в 6-то изречение каза отново много кратко. Свърши се! Свърши се! Това беше момента, когато той преди да издъхне в следващото 7-мо изречение, каза след тези думи, свърши се. Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Написани са тези изречения в различни Евангелия и затова може да не видим. Това е написано в Йоан 19:30, а Отче, предавам духа си в Лука 23:46, но те бяха едно след друго, но различните евангелисти бяха обърнали по различен начин внимание на всичко това. Когато той каза свърши се, това беше, че той направи делото си завършено. И каза, предавам духа си в Твоите ръце. Това са 7 изречения, в които никъде в тях нямаше онова, което беше на хълма, когато Бог даваше закона. Или когато даваше онзи завет на Израел. Знаете, на двата хълма. Геразим и другия хълм, когато се изправяха. Кой беше другия? Гевон. Ето се трябва скоро го чети и знае. Едните изричаха благословенията, другите изричаха проклятията на този закон. Исус никъде не каза в този завет, който Той им даде, че Той ще ги проклина. Ние виждаме във всички думи, в тези последни часове на Исус и времето, докато се възнесе, единствено надежда, милост, приемане, не само на Израел, но на всички. И днеска, завършвайки с тези 7 изречения, с тези 7 неща, които Исус последно на кръста каза, показват днеска за нас колко трябва да бъдем благодарни. Защото в първото изречение, което каза, Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Днеска много хора, даже и църквата казваше, те са, които обвиниха и го убиха, Израел. И в 2 век
тази доктрина, която църквата вкара на обвинение срещу Израел, не че не беше виновен, не че не беше, но това стана за всички нас. Те изявиха човешката грешна природа, която беше в целия човешки род. Вероятно, ако ние бяхме там, вероятно щяхме да бъдем обхванати от тази тъмнина, която се селеше в тази тълпа да вика обезумяла: разпни го, разпни го. Те бяха представители на извадка на човечеството. И когато църквата казва: вие сте виновните, ние езичниците приехме Христос, мисля, че това е гордост и не трябва да високоумстваме. Въпреки че умът като цяло на Израел все още е затворен, и Павел казва: ние сме все пак дивата маслина, която се присъди на питомната, и за това трябва да внимаваме. Да не високоумстваме. Ти, който стоиш и мислиш, че стоиш, внимавай да не се изкълчи куцото ти. Всеки в нас има нещо, което не е толкова добре. И от това нещо, което днеска може да събори всеки един от нас, от благодатта на Бога, е онази картина, онзи момент, онази картина на тези две човешки същности. Бирника и фарисея, които бяха в храма. Единият, който мислеше, че знае закона и спазва всичко и се биеше, къде ти казваше: и аз накрая не съм и като този. А другия, който, знаейки закона, не можеше да живее според него, каза: прости ми. Днеска в нас са тези две естества. Когато понаучим закона, понаучим Библията, почваме да гледаме хората отгоре. Почваме самите себе си да възвишаваме като ученици, както в начало започнах. Кой от нас е по-горе? Кой от нас знае повече? Кой разбира повече? Трябва да внимаваме да не се окажем в тази среда. Нека да бъдем като онези, които, заставайки пред кръста, смиряват себе си. Защото Бог на смирените дава благодат, а на горделивите още повече. Съпротиви. Бог да ни помогне. Нека, мислейки за всичко това, и утре ще идем да продължим да мислим, че Исус възкръсна. Другата седмица ще продължим да говорим, защото според българския календар отново е възкресение. Отново може да преживеем. Но само 2 пъти в годината или 3 може да преживяваме. Трябва всеки ден да мислим. Да ни кажа, че ако не всеки ден, често да си спомняме, да се връщаме при кръста, да се връщаме при празния гроб, да си представяме тази тържественост, всичкото това, славата, която е от небето. Бог да ни благослови. Нека да се помолим. Боже на славата и силата, благодарим Ти, че сме събрани тук, на това място. Ето, Господи, преминавайки през всички тези моменти на четвъртък, на петък, на неделя, когато Ти възкръсна, макар и в кратко. И тези моменти на кръста, в които Ти изрече тези 7 изречения, които бяха някои от тях с по една дума. Господи, ние Ти благодарим, че всичко това беше за нас и се отнася за нас. То не беше само за онези, които преди 2000 години живееха. Не беше за онези, които бяха родени от Авраам и потомство на Авраам. Но то беше за всички, които днеска поглеждат на Твоят кръст, на Тебе, когато прободахме греховете ни. Господи, ние Ти благодарим, че ние днеска сме изкупени не поради заслуги, но чрез жертвата Ти. Ние сме оправдани днеска поради милостта Ти. И тази кръв, която говори по-добри неща от Авеловата, и днеска тя ни поръсва, очиства и умива. Благодариме Ти, че Ти стана наш баща. И Ти, Господи, ни нарече свои деца. И чрез слугата си Павел, Ти ни наричаш в Ефесяни наследници на обещанията, наследници на всичко онова, което Ти направи да се обедини в едно. Нас, езичниците, с Израел. Благодариме Ти, Боже. И сега, присъдени на питомната маслина,
Ние ти благодарим, Господи, и смирено те молим, дай ни да разбираме времената, в които живеем, времената и онова, което ни очаква велико и славно идване. Защото, Господи, ти казваш, че онези, които са повярвали в Тебе, са преминали от смърт в живот. Онези, които вярват в Тебе, няма да се посрамят, няма да отидат на съдът и няма да бъдат отхвърлени. Ето, Боже, заставаме днес като онзи, който стоеше там от Твоята страна, ляво или дясно. Господи, зависи кой къде беше застанал и гледаше от различна перспектива. Господи, този човек каза, спомни си за мене. Той вярваше във вечния живот. Господи, нека ходейки на църква, никога да не забравяме, че има живот вечен, който ти си отредил. И че ти не си само тук и за сега да искаме. Господи, дай помогни, изцели, освободи. Но най-вече животът, вечния. Защото ти каза чрез слугата си Павел, ако ние се надяваме на Христа само в този живот, ние сме за окайване най-много от всички. Господи, нека сега, когато имаме тази трапеза, когато ще едем тази храна, нека ние да едем, Господи, с радостта, с разбирането, че ние сме част от Твоето тяло като брати и сестри, макар и много различни. И ние едем и пием днеска, защото Ти си казал, че ще дойдеш един ден. И онези, които са починали в Христа, ще бъдат взети. И онези, които, Господи, дочакаме Тебе, ако ние Те дочакаме живи, ние ще се видоизменим и ще Те срещнем. Господи, ние днеска си спомняме за всички тези моменти и Ти благодарим за надеждата в Христа Исуса и благодата, която Ти даде. В името на Исус се молим. Амин. Амин. Бог да ни благослови.